В дома в Стара Загора загубих своето аз. Вече не знам коя съм и защо живея. То е едно място, където ти просто губиш своята същност, губиш своята душевност. Ами аз се опитвам да не живея в някакви рамки. Няма да позволя да бъда поставен в някакви рамки, но системата ме ограничава. Свобода! Свобода! Всяка свобода си има цена, нали знаете? Да, категорично. Лошото обаче, че в България не свободата също има цена, защото да си затворен в институция струва адски много пари на държавата. Свобода, независимост, животът си е наш. Какво точно искат тези хора? По-скоро срещат озадачение, отколкото разбиране. Вижда се по лицата на хората. И като не разбират, отминават. Така че се налага едно пътуване до Стара Загора. Аз отдавна искам да работя в библиотека, но и за другото. Директорката на библиотека родина госпожа Драганова ме нае по един проект, който се казваше момент да се сетя. Отворени врати за хора с увреждания. Когато нямам потребители в момента, нали, се занимавам с дигитализацията на културно наследство и той е такъв деликатен, дълъг процес. Няма доста, нали, време, в смисъл такъв, че първо трябва да се сканират самите книги, понеже са много стари. Трябва да се внимава в техния процес. След това втория процес е да се изчистват сенки от такива стари неща. И много си харесвам работата и колегите си харесвам. Разбирам се с тях. Две колонки. Парички искаш ли? Какво става? Еми, без пари как? Кой да без пари? 2 лева стигат ли? Добре, ще ни връщам. Добре, ако искаш и трета ми попълни, какво осмотрение? Ти трето. Не, с леви 20. Какво ще направи сега с тия 5 милиона? Като ги спечели? Ами ще си купа жилище веднага. Те ще раздавам. И се махна. С или без печалба от тотото, двамата искат да се махнат. Не от библиотеката, не и от Стара Загора, а от този дом, социален дом за хора с физически увреждания, най-големия в страната. Тишина, спокойствие, прилича на курортен дом и обитателите му като че ли си почиват на припък сред природата и изглежда невъзможно да искаш да избягаш от тук. Здрасти, виж, обади ми се, майко, по-късно, защото сега правят репортаж за дома при мене и ми се обади по-късно, да не ги прекъсвам. Моля. Ние не искаме много, знаете ли. На мен специално не ми трябва много нещо. Мен ми трябва до мене любимия човек, който да ме чака, който да ме обича. Аз много за себе си не искам. В слънчев ден, в нощ студена. Като дъжда да си остана чиста и като вятъра непрекосновена. Наско, защо се вълнува така? Защото тя като почне така да се изразява поетично и аз някакси се разчувствам, просто се разнежвам и затова се получават така неща. Аз мога много да й дам. То ми идва отвътре. Еднообразието, монотонността, те убиват. Колкото и да не искаме, те не убиват. Те всеки ден си взимат по нещо от нас. Большинството от хората, и ние лекичко по лекичко умираме. Които живеят и са мои колеги по Сабай, които живеят тук, не знаят, че за нас всеки един ден прекаран навънка е един вид доказване. Поне аз, докато съм бил навънка, всеки ден съм доказвал себе си пред другите. И те са, дал съм им възможност да оценят това, че въпреки, че съм човек с увреждане, аз все пак имам някакви
добри неща в себе си. И имам много приятели, с които искам да ви срещна. Да ви срещна. Да ви видите. Спокойно. Да ги вижда. Просто ми е мъчно за те. Мъчно ме, много ме е мъчно. Не мога да му помогна. Нямате ли приятели от домуващите? Знаете ли, те всички са ми приятели по съдба, но те си имат различен мироглед. Моя е много по-различен от техния. Те си мислят за ядене, да се карат, да се сърдат един на друг, че на този не знам какво му нямало, на другия нещо друго му нямало. А пък аз искам така да има няколко човека, които да можем всеки един да си говорим, а да не си говорим глупости, което при нас много често се получава, а да си говорим реални неща. Всъщност повечето не говорят много, дори никак. Така ги заварваме всеки път в правене на нищо. А някои правят нищо пред столовата. Денят им минава в очакване на обяда, после на вечерята и усещането за курортна идилия постепенно преминава в тревога от всепогъщаща празнота. Помните ли, имаше един филм "Изкуплението Шоушенк"? Един възрастен човек беше прекарал целия си живот в затвора. Той беше попаднал там на младини, вече беше изграден като личност, бил изграден като личност. И когато го освободиха, той се опита отново да попадне в затвора, не можа да се получи и това, което направи, той се самоуби. В този смисъл институцията може до така степен да повреди човек, че да го направи тежко непригоден, тежко дезадаптивен, неспособен да се интегрира в обществото. Санитарките не, че не са ни приятели. Ние нямаме оплаквания, но има хора на горните етажи. Се води четвъртия етаж по нас. Напълно неподвижни, които буквално нищо не могат, а ме боли за тях. Там между нас, на жаргон му казваме моргат. Обслужването не е така на ниво. Например, мога да ви кажа, при мен, например, както е било преди години, преди доста години, нали, винаги туалета ми е бил правен. Да ми измият, защото аз съм напълно неподвижна, да ми измият зъби и лице и ръце. Сега това нещо почти го няма. Почти го няма. Казват, че няма ли време. Някои го правят, когато искат, защото то зависи от желанието на санитарката. Просто има часове за даване на подлога, часове за ядене, за обедна почивка. Нещо тук доста памперси има. Момичето с мен е на памперси. Ако не си купува памперси, какво? Рискува да бъде напикана и накана. Така, какво да направим? Абсолютно нищо. Да. Аз съм напълно безпомощна. И зависимо от тях. И напълно зависимо от тях. Престоят в подобни домове разстройва психиката и крие риск да се развие институционален синдром. Съвсем реална диагноза, описана като психично разстройство в Международната класификация на болестите. Институционален синдром. Институцията прави хората пасивни, безинициативни, защото някой друг взима решенията вместо тях. Какво трябва да се прави с живота ти? Кога трябва да обядваш, кога трябва да се взимаш лекарствата, кога трябва да се виждаш с други хора. Всичко това се решава от някой друг. Тоест ти не си свободен да бъдеш автор на своя собствен живот. Ти си в подчинена позиция, ти си изпълнител, ти следваш нечии чужди инструкции. Властта за живота ти не е в твои ръце. Този гардероб защо е с картина? Защото стават кражби. Кой краде? Санитар? Да. Крадат от вас? Да. Катинари има навсякъде, дори и на хладилниците, но не ги виждаме в стаята на Люси. Може би, защото не е безпомощна и неподвижна. Тя от малкото, които знаят как се услажда вечерята след работа. Като дойдох, заварих само 2 легла.
На дом си го направил? Да, това е с течение на годините. И как сега ще ни убедиш в този уют твой, че институцията е нещо, което... Значи, първо ще кажа, че нямам собствено пространство. Това страшно много ми пречи. То пак е моето пространство, но просто някак си изпитвам нужда, като се прибера, да се прибера на спокойно място, да не минавам по коридори, където се вика, където ми се чувствам така... Някак си се чувствам уязвима тук. Всеки може да ти дойде да ти погази пространството. Его сега бяхте свидетели, нали, на това нещо. Някак си не изпитвам тази удовлетвореност да съм тук в институцията. Нали, защото защо да не живее този нормален живот, който живеят, нали, повечето хора? Всеки човек има нужда от лично пространство. Какво става, като го загубиш? Като го няма? Личното пространство не може да постигнеш идентичност, не може да постигнеш идентитет, не знаеш кой си, къде си свършват границите, не можеш да проектираш себе си, не можеш да изразяваш себе си. Ти растеш с една такава дифузна идентичност. Ти си всички тези 4-5 човека или 300 човека, които сте в тази институция. Да ви кажа честно, нали, така голяма институция, толкова много хора, самите хора вътре се отчуждават един от друг. Просто един от друг. Това е някаква, нали, психичната атмосфера е доста сложна. Това за тях е, нали, достатъчно, че са ми дали някакъв подслон. И това е, нали, криворазбирането. Защото аз наистина ще предпочита. Скоро четах в един вестник, че един човек с увреждане, който е без два крака, не искал да ходи в институция и затова живее на улицата. Той има смелостта да живее на улицата. Аз нямам тази смелост да изляза на улицата, нали, да живея там, защото просто със сигурност няма да мога да оцелея, нали. Не се излиза лесно. Много е трудно човек да се реши. Ако нямаш подкрепа, някак си човек се колебае, разбираш ли, тя институцията просто го привлича към себе си като нещо, като някакъв спасителен едва ли не бряг. Спаска е бивша обитателка на дома в Стара Загора. Попаднала там от любов, отишла да живее със съпруга си. След смъртта му и години прекарани в институцията, тя успява да излезе. Сега работи в Българското национално радио. Скоро се върнала в дома да види приятелите си. Били променени до неузнаваемост. Как ги променя институцията? Започваш да блуждаеш. Започваш да мислиш, че деня за тебе няма никакъв смисъл. Отиваш, четеш обедното меню, информираш се за яденето и това ти е единствения смисъл, че знаеш какво ще обядваш и евентуално, ако излезеш навън, примерно по главната улица с микробуса, да си купиш нещо или да се разходиш или да изпиеш едно кафе. И всичко това се повтаря до безкрайност. Всеки ден едно и също. Това убива. Това те променя, това те потискат. Това ни е насаждано в главите. Вие ще видите, ако излезете отвън, колко ви е зле. Вие тук сте добре, вие дадете парите на държавата, държавата ви храни. Вие трябва да сте благодарни за това, защото навънка е ад. Институцията се е превърнала в организация, която използва хората, за да осигури собственото си оцеляване. Тя няма интерес от това да се лишава, от това да пуска хората навън, да ги насърчава да живеят независимо от нея. Защото ако хората излязат навън, тя ще бъде затворена и се насърчава поведение на подчинение, или иначе казвам на пасивност. Трябва да се занимават с дейности извън дома, както правех аз. Обикновено се срещах с хора, с мои приятели, които ме извеждаха и с други хора. Да създадат връзки с външния свят. Точно така, за да видят, че живота не е толкова враждебен, колкото им се струва на тях. Аз имах приятели и като Кини, като нас, кои като Емо, които наистина ми подадоха ръка и на които много съм благодарна. Тя ни се отплати доста щедро, защото в момента, в който първия ден, в който в редакцията ни е едно голямо помещение,
американски тип, в който я закарах с количката до нейното работно място, забелязах, че в рамките на една медия, където всеки се мисли за най-добрия, за най-велики, егото на журналиста е такова и винаги има напрежение. Изведнъж ние всички станахме по-добри дори един към друг. Двама човека са ми поръчали да пусна. Само да видя къде бяха числата. Всеки с желанията си, с пожеланията по-скоро. Нали, за джипчета, за коли, за апартаменти, за екскурзия, круизи, такива неща. Живеем се. Да, хората мечтаят. Нещо не те свърта в дома. Не ме свърта, да. Все навънка. Все гледам да съм навън, тук пред хора, сред хора, когато позволява времето, разбира се. Така. Що, какво не ти харесва в дома? Има доста възрастни, има доста с ментални увреждания, има доста с психически заболявания, които не създадат дома, нали. Преди да дойда в Стара Загора, съм живял на село. Нали. Също бях с увреждане. И за 7 години съм излизал 2 пъти от къщи. Просто трябва да има някой приятел до мен и то не е един. Аз си бях и доста по-тежък случай, нали, не бях количка, бях и на легло. 7 години съм лежал на легло. След катастрофата, нали, която след инцидента, 7 години съм бил на легло. Не ти ли си иска да имаш жена, семейство? Тик-така часовника, както казват, нали, за такива неща, но в момента как да си позволя семейство? Някакви мимолетни връзки са такива, които ни издържат дълго във времето, понеже живея в социално заведение и просто няма как да издържат доста много време тези връзки. Не ти ли си иска? Дори да имам желание, дори нали, да е споделена любовта, просто е невъзможно. Просто няма как. Къде ги водиш в стаята с съседа? Да, в стаята. Като разберат родителите на имало и такива случаи, като разберат, са твърдо против и хората не влизат в положение. Казват как ще ти гледа семейството и как ще те издържа, теб, децата ти, нали, деца, ако имате, как ще се издържате. Ако имаше така собствено жилище, стаичка, щеше ли да се... Ако имах собствено жилище и можех да си позволя такова, сигурно бих имал и семейство и деца вече. Искаш си живота, нали? Да, абсолютно. Живота ме иска, бих казал аз. Затова ли пускаш тото? Ето затова пускам тото, да. Аз съм малко от хората, които са им дали общинско жилище, от социалното заведение, в което живея горе, дома на инвалида. Обаче, когато влязах вътре да го погледна за какво става дума, просто се хванах за главата. Мисля тази седмица да им върна ключовете, защото за мен това не е жилище годно за обитаване според тяхната наредба, което да задоволява човешките потребности по някакъв начин. Какъв смисъл не е годно? И сега ще видите за какво става дума. Оле! Мартин също е от обитателите на дома на инвалида. Отрасъл е по институции. Сега успял да си намери работа. Не му е мястото в дома, въпреки че е роден без китка. Там е просто защото няма къде да живее. Дограмата за изцяло за смяна, почупени прозорци, да успя да отворя прозорца, успях. Щупени прозорци, всичко по-единично. Двоен джам не ти се полага. Това трябва да е бокс. Да, бокса и това запечатали са тръбите съответно. Да не тече няма вода. мивка? Нищо, както го виждате. Сега бих искал да ти покажа едно място. Много хубаво, прекрасно. Казвам го под формата на шега. Това е банята. Която... Може ли да се светне? Не, тук няма, не ди. Няма тук. Централният бушон е премахнат. Да. Ами каква е тази дупка? Никакъв бойлер, мивка няма, туалет, но... То всичко е разбито, за водата казвам, че плочките са почупени.
тръбите са за подмяна. То това абсолютно не може да се използва. И това общината ти каза, това е годно за обитаване жилище. Да. Задоволяване на жизнените нужди, потребности. Тук за да влезеш да живееш, каква инвестиция е това? Аз горе-долу грубо го смятах, между 2 и 3 може да ти дадат 1000 лева. Че той е ефтин ремонт, ще му направиш. Ефтин, ама нали, общината го предоставя за хора с ниски доходи. За съжаление, просто няма как да го взема това общинско жилище, тъй като доходите ми не позволяват да го ремонтирам. Изглежда, че самата местна власт и като цяла държава не са го взели толкова на сериозно този проблем за деинституализацията на хората с увреждане и извеждането му дома. Мартин върна ключа. Както често се случва навсякъде, общината няма пари за ремонт. Ще чака да се появи друго жилище без погром от предишните си наематели. Ще чака, поне има основания да се надява. Няма нужда от специална адаптация. За разлика от Тихомир, Наско и Люси, пък дори и тези със собствено жилище в Стара Загора, принудени да избират между затвора в собствения дом и институцията, която все пак е по-пригодена за количките им. Но вероятно нямаше да изберат институцията, ако имаше кой да им помогне да си адаптират жилището. Никоя държавна политика в никой документ не е разписано, че това трябва да се случва. И тук е голямото разминаване, че държавните документи не предполагат такива разходи. Предимно се инвестират средства, които се залагат в общинския бюджет за подпомагане на домовете. Това са сумите, които... Това са сумите, това е една справка за издръжка на индивидуалната издръжка на домуващите. Това са тъй наречените стандарти, които са държавно делегирана дейност, които определят. Зависи за какво. Значи за дома за възрастни хора с физически увреждания, както е известен дома на инвалида, стандарт е 6210 лева. Но... Тоест вие 6200 лева плащате всяка година? Това е от държавата, да. И въпреки това ние допълнително дофинансираме, защото сумарно на сумата, която се получава на брой обитатели на дома, не са достатъчни тези средства. Става дума за заплати, става на целия персонал, който обгрижва повече от 200 човека. Консумативите за издръжка на сградата са прекалено големи. Ето ние специално за този дом към този момент, октомври месец, имаме вече 130 000 дофинансиране. Освен това, всеки един от обитателите внася в дома 75% от инвалидната си пенсия и като сметнеш накрая, издръжката на един човек тук излиза към 8800 лева. При това хората са принудени да напускат родните си места, да прекъснат връзките си с семейство, близки и приятели, за да се оставят на завладяващата зависимост на институцията и персонала й. Сумата, която държавата плаща за издръжката на човек в институция, смути всички. Мечти 6000 лева те спокойно могат да се адаптирам едно жилище и сама да се... Еднократно? Еднократно, да. Сега аз направо се гръмвам, нали, като разбирам, че аз, която работя, намерила съм си работа, нали, за което много благодаря на госпожа Драганова. Намерила съм си работа, изучила съм се и в същото време аз живея в институция и 6000 лева отиват, нали, за мен. Ако искам да изляза на квартира, няма да ми дадат жилище, защото мога да си позволя квартира. Аз не мога да си позволя, защото квартирата не мога да я адаптирам. И някак се затваря кръга. Ако за Люси е необходима еднократна инвестиция за адаптация на нейното жилище, за Мартин и това не трябва. Стига да му дадат ремонтирано жилище. Значи, за да изведе един човек в това жилище, на общината ще й трябва... Около 3000 лева, моя престой в социалното заведение, където живеем на година, струва около 6000 лева. Да. Ако тя даде тези 3000 лева, за да го стегне това жилище, тя се спестява другите 3. Защото аз вече съм потенциален данъкоплатец за нея. Всяка година ще трябва да си плащам данъците, найма съответно, ток и вода. Мисля, че е доста нелепо тази издръжка, която отива, нали, в дома за мен, примерно да не ми се дава или на порция, или пък нали, т.е. да ми се помага в някаква степен, аз да живея навън в обществото.
а да не съм в този затворен кръг там горе. Сметката на Тихомир би била подобна на тази на Спаска. Тя вече живее под наем и вместо 6000 от държавата сега получава само 3600 за асистент за независим живот. Нуждата от него би била доста по-скромна, ако жилището й е адаптирано. Можеше и да е още по-самостоятелна, ако не бяха стотиците препятствия по пътя. Живота пак ти поднася предизвикателство. Всеки ден едно предизвикателство. Да дойдеш на работа с микробуса, шофьорът да се отнесе любезно. Хубавите неща е, че си навънка и че си жив и че работиш, че живееш, че съществуваш, че си в нормална среда. Това е хубавото. Ние не искаме тук да стоим, но просто нямаме една стая някъде, както той иска в Чирпан. Искам да си живеем самостоятелно, двамата да си имам поне една-две стаечки, където да се посрещам приятелите и да си правя това, което искам и по някакъв начин да намеря някаква работа, да работя, да се чувствам пълноценен граждан на републиката и да знам, че съм дал нещо за това, което получавам. Аз просто трябва да имам някакъв стимул за живот. Докато е просто единственият ми стимул тук за живот, това е тя. Благодаря. Ади и Наско все още има къде да се върнат. Йорданка вече е изгубила всичко. Дошла от Панагюрище преди 30 години, родителите й починали. Нямало кой да се грижи за нея. Но с асистент и подходящо преустройство на собственото й жилище, сега щеше да е сред приятели и близки, а не да зависи от благоразположението на санитарките. Та директорка ми струва, че може да внесе някакъв ред. В дома. Да се надявам. Само не остава да се надяваме. Право на избор! Право на избор! Да, сега нещата изглеждат по-ясни. За свободата, която искат. Да могат да избират сами как да живеят живота си. Независимост. Да избягат от контрол на институцията и хората, които управляват дори ежедневните им нужди. Подобни послания те внесоха в Министерски съвет, кутии с гласовете на онези, които въпреки институцията са успели да съхранят достоинството си, но които удобството на грижата не е успяло да приспи желанието да бъдат себе си и да живеят и работят като всички. И ако това е трудно за разбиране, то поне управляващите биха могли да направят сметка за цената на несвободата.